Изживейте незабравими моменти в тента. Идеалното място за всяко събитие, от корпоративни партита и концерти до лични поводи. Модерна шатра с капацитет до 1300 гости и над 200 паркоместа, оборудвана с всичко необходимо, за да направи вашето събитие специално. При ваше желание може да осигурим професионален екип за всеки вид събития. Заявете вашето събитие на 0879 444403.